Здравейте, това е мача между мен и Злати. Аз ще бъда Ейтос. Ти? Абе, давай, аз съм пиратчо. Ей, с това се удря. С долното. Да, пък сте върху моята. Не джобно. Така, стартинг. Добре. Давай на мен ми е още плането. Давай, аз няма нищо. Така сме. Може да съм от другата страна. Добре, ма ще е много по-трудно. Ти си, бе! Та знае кой ще победи. Удря, бе! Опитай се да скочи. Ти си. Не съм свикнал. Уху! 4 водиш на 2 точки. Вземи. Ремач. Окей. Аз съм девулчето. Добре, но ще е малко трудно. Да. Изчакай, да почнем от началото. Свикнал съм да играя Майнкрафт. Изчакай и сега ще лефна. Тук. Така, че плеерс. Аз съм дел. Аз съм девулчето. Добре, ти си дел. Добре, ти си. Ще бъде. Господин тапък. Окей, Нали значи... знаеш как? Да. Измазал съм та. Чакай малко, де е, пайс. Давай. Вземи. Аз не ме скачам. То лагва. Не лагва. Видя ли? На теб ти лагва. Давай, Аз няма тика. да играя. Добре. Добре, това беше аз с Злати. Така че... Това беше